Здравейте! Елате с мен днеска да отидем да видим как е една циганска сватба в България. Ще видим някои части от сватбата, но преди това да си направим подготовката как трябва да сме облякани, гримирани, оправени, за да се отидем на сватбата. Приятно гледане! Стартираме сутринта с банички и айран. Закуска в България няма как да ни вземеш баничка. Понеже в Англия няма банички, идваме и взимаме айранчи и 5 банички. И както знаете, на нас жените ни трябва повече време, за да се приготвим на някакво тържество, както сега, например, тази сватба. Трябва ни първо грим и прическа. Реших да отида при Каролина. Ще ви напиша нейното име, как може да я откриете, защото гримирва прекрасно. Я да видя, здравей! Здрасти! Дай Каролинка да тъцна тук. Здравей, много хубава си. Мерси. След тебе съм аз, нали? Или имаме още няколко човека? Ако искаш, ще почакам, няма проблем. Защото знаем със сигурност своя грим ще издържи на тази горещина тук в България. Айде, ще има и още. Ето я готова и кукичката Барби. Много си хубава. Мерси. Така, ето седнахме и сега ще видим какъв грим ще ми избере тази красива дама и може да им направи косата. Ще видим там как ще станат нещата, но ще видите резултата накрая какъв ще е. Я да почваме. Ето, готова съм. И прическа има, и грим има. Всичко си е топ. Стартираме пред домът на булката, която тя скоро ще бъде мама на близнаци, момче и момиче. Булката се казва Мария, а младоженецът Иван. Синята рокля е майката на булката, а с костюма е бащата на булката, който той ми е първи братовчет и мой любим майко. Оркестърът, който прави толкова забавна сватбата, е оркестър на Змилер. Няма как да ни покажа моята слабост, моето сърце, моят прекрасен съпруг. Ето ни нас двамата пред домът на булката. Посрещаме този прекрасен сватбен ден, защото там, където има любов, има и щастие. Ето, пристигнах в ресторанта, тук с моята братовчетка, моята кака, с ця Илия живи цялата рода. Да видите ресторанта колко е пълен. Ето ги моите снахи. И най-сладкият момент от сватбата е рязането на тортата. С тези прекрасни фойерверки и димът, който на земята влияе и прави много красиво атмосферата. Bitmez oyun, bitmez oyun. Kızarsan yerde kanım, şimdi ne fayda. Едни от нашите обичаи е, когато родителите подаряват злато на булката и на младоженеца, които ще му станат спомен за винаги от родителите им. На този сватбен ден празнувахме и рожден дена на моя батко.
съм аз с моите прекрасни снахи, с красивите ми момичета. Специално от Англия си дойдоха за тържеството. Толкова много уважение няма просто. Най-голямата сестра Изомба Дарендова. 50. След нея се дарила сестрата Гита с дъщеря си Зомбичка. 20. 50 паунда се дарява другата сестра Симона Мима с Йорко се дарява 200 хиляди. Кака ми Симона и бато ми Моник, много ви обичам те хората, вярвайте ми. 500 лева се дарява бато ми Моник, специално и кака ми Симона. Историята се дарява Симона за рожденника. Това не е даряване, това е подарък от Симона и Боник, специално за рожденника. Най-добрият ви семья. Сега един хубав поздрав за Боник. Той е музикален човек и той разбира момчета. Както Симона иска специален поздрав за нейните сестри. Всички са предавам пръснати. 20 точки за Вечо. И поздрав за тях. Така щастливо и весело завърши сватбеният ден. Благодаря ви, че гледахте до край.